Здравейте, уважаеми зрители, в Неудобната истина, където ще разглеждаме с моят гост Даниел Василев, виден економист, исторически трите фалита на Народна република България, която вие може би познавате като комунистическа България. Онзи далечен социализъм, който уж живяхме, но реално отново не го дочакахме да видим в какво ще се изроди. И преди всичко ще разберем как една епоха ни коства много тонове злато, някой друг златен резерв, повтарящ, ако не бъркам, няколко пъти. Но преди всичко искам да започнем с този въпрос. За какво служи златния резерв на една държава? Златният резерв по това време в България на теория обезпечава валутата на страната. Отделно златни резерви в нашето съвреме се използват като резерв на Централната банка. Отново като някаква форма на гаранция, ако това се наложи. Един вид, това е форма на стабилност. Златото се приема за, както се нарича в финансите, безрисков актив, Safe Haven Asset. И то е особено популярно, защото няма така наречения риск от ответната страна, който имат много или на практика, може би, всички останали активи. Какво означава това риск от ответната страна? Ми, например, ако ти имаш някаква валута, да кажем, Турски лири и турската централна банка печата яко лирата, увеличава паричното предлагане. Ти носиш рискът, стоиността на тази валута, която притежаваш, uh -huh. да се изпари. Тоест, в а, реалността ти да можеш да си купиш по-малко стоки и услуги. Отделно от това имаш и риска, че примерно тя може да падне като курс, реално както и се случва интензивно последните години, спрямо от други валути, което примерно ще затрудни, ако искаш да си вземеш нещо и да конвертираш тази лира примерно в долари в бъдещето. А, нали, съответно, ако имаш а, облигация, да, разбира се, има по безрискови облигации, а, но там на теория винаги има риска ответната страна да фалира по дълга, който има към теб, да не ти плати. Ако имаш акция, също имаш а, риск. Вече. ако имаш някакъв друг деривативен инструмент, реално те са в общия случай още по-сложни и <coughs>, рисковете там също са на лице. И точно поради тази причина, дори през последните няколко години, към 2-3 години, централните банки отново се върнаха да купуват злато. Точно предвид нещата, които се случват а, с а, валутите по света и с а, общата економическа несигурност, И като вземем Предвид, че самите централни банки са тези, които пораждат а, циклите на економически бумове и, и рецесии, това е много интересен индикатор. Всъщност преди а, година и нещо те регистрираха най-високото търсене и най-големите покупки от а, <coughs> момента, когато света все още беше на квази форма на златен стандарт. А, или, както знаем, в 1971 година Ричард Никсън затваря златния прозорец, спира обращението на долара в злато. И от тогава и долара се превръща в това, което в економиката наричаме фиатна валута. Фиатна означава, че тя е валута само защото закона казва така, а не защото е обезпечена с някакъв реален актив, какъвто е златото. По това време България всъщност е фалирала само веднъж, чисто исторически, но това е горе-долу контекста на притежаването на златен резерв. И ние ще си поговорим с теб несъмнено, и какво се случва с българския златен резерв, това е доста интересна история. Точно, това исках и да го впитам. И реално, ако се върнем, почти от момента, в който Тодор Живков става първи секретар на БКП, само няколко години по-късно, страната вече започва да изпитва изключително сериозни проблеми. Само, Говорим. Тук, само за една секунда, искам да. да вмета нещо. Ние сме имали български зла, златен лев по царско време, нали така? Имали сме и сме нямали, той в някои момент изпира да се обръща предвид това, че знаем още в края на 19 век и особено през 20 век, България минава през много интересни времена. Да, Периодите са изключително интензивни. Uh, имаме две световни войни, имаме национални катастрофи, балкански uh, войни, имаме вътрешни размирици също, които те нямат чак такова отражение върху Елевано, -ну, като цяло добавят за цялостната нестабилност на страната по uh, това време. И когато комунистите, uh, така меко да се изкажа, идват на власт, след. Uh, Събитията от 9 септември. Които може да ги наречем и мисля, че живеем вече в едно много хубаво време да ги маркираме като един а, легален обир, който е подсилен от една друга армия. И ако някой има нещо против, може да си го сподели в коментарите, но няма, според мен, друг такъв преврат, който идва да унищожи една нация и след това да се спусне прошистите. Реално, да. Въпросът е, че наследен е известен златен резерв. Имаш ли представа за този период приблизително колко точно е имало в нашата банка? Не знам към края на Втората световна война точно колко са златните резерви на Българската народна банка. Знаем обаче колко са били те около 10-15 години по-късно. Но само преди да стигнем до, до Златния резерв изобщо да обясним а, какво се случва, какъв е генезиса на катастрофата тогава економически. Ние знаем, че страните от а, СИФ следват а, концепцията за централно планиране. Чисто теоретично тя е развенчана от а, един велик економист от Мидес, още 20-те години. В 1920 година той публикува едно есе, а, след това 22-та година, го доразвива в а, а, книгата. Денят тогава е по дълго но ако хората напишат мизе Socialism, ще могат да я намерят и между другото е свободно, свободно за изтегляне онлайн на английски язик, така че, че, не че могат се да... Намира... Извинявай, ще се прекъсвам, че не се намира толкова лесно, колкото дневника на Ленин в момента. Ами не съм търсил дневници на Ленин. Yeah, но, но... Нощници на Ленин също не съм търсил, да. но, но във всеки случай важното е, че а, мога да я намеря за да разберат економическа каква е обосновката. Добре. Но, но накратко, ние имаме нужда от цени. Не защото на някой в магазина му е скимнал да сложи някакъв етикет, а защото цените са координационен механизъм в економиката. Те ти показват, тук има, да кажем, търсене за нещо. Тук има, примерно, липса на търсене на нещо. Съответно, когато цената се увеличи, много просто казано, предприемача, предприемачите като а, класа да ги наречем, защото ви без това си говорим за комунизъм и такъв термин може би е до някъде удачен, но а, предприемачите виждат този сигнал, защото могат да направят печалба. Да. Съответно, се втурват да, напълнят, да запълнят тази ниша с продукти и по този начин се балансират цените. Пак казвам. Те са механизъм за информация. И ние имаме жизнената нужда от свободни цени, за да може този координационен механизъм всъщност да работи и да си върши работата, за която фундаментално е създаден. При комунизма това нещо първо го няма, защото там цените са по-скоро фикция. Те идват от бюрото по планиране както и да се нарича във всяка една от бившите социалистически републики. Можем да си поговорим, между другото, и как всъщност се правят. Как, как се, се как е създадена алхимията на създадена на цените. Поделени? Но. А, ами, добре е много просто. В а, самото начало, СИФ като организация, малко или много се опитва а, да сравнява цените, които има по време на, не по време, а има за вътрешно-търговски нужди, а пропо цените, които в последствие се а, начисляват в цялата економика и които и хората са плащали, като в зависимост от периода, е гледало или цените на световните пазари година назад, или са използвали някакви други различни методологии и методики. А това не е ли много грешно. Само да а, не, вписам. това е абсолютно грешно, защото да. по този начин цените не ти вършат работата на цени. Но от призмата на, на комунистическото планиране, всъщност това е било нали, дори малко по-адекватно от варианта, в който цени са фиксирани а, за дълъг период от време. Защото ако фиксираш примерно една цена за 5 години и тя не може да се изменя, представи си, че. Търсене, не търсенето, но стоиността на някаква суровина на световните пазари или може да се изстреля, или може да се срине. Те не са фиксирани по, време на, по отношение на свободната да. а, търговия. Въпросът е, че тогава ти можеш да имаш огромни проблеми. Разбира се, можеш потенциално да имаш и някаква печалба, ако тази цена а, ти се срине ти всъщност в рамките на СИФ и може да, и да надплащаш значително. Всъщност, между другото, чисто економически, според мен, основната причина сив, като сив да не се срине още по-рано и дори всъщност СССР съюз да не рухне през 20-те години буквално. Те, между другото, там може да се направи цял отделен епизод какво се случва в Съветския съюз економически в 20-те, защото там нещата са били а, отчайващи. Буквално хиперинфлация, без да преувеличавам, а, Глад, блокални да. дефицити. А, между другото, те дори са описани в майстор и магрита от Булгаков. Но да се върнем на, на това планиране. А, ако те изобщо не са имали свободен пазар да видят цените на каквото и да е, по всяка вероятност, според мен, нямаше да имаме комунистически режими чак до 90-те години. Но връщайки се на а, състоянието през 50-те, освен самите цени, които държавите си начисляват една на друга, ние имаме и друга фикция. Реално, валутните ти курсове не съществуват. Имаш една а, преводна руба, мисля, че се наричаше. Тя е разчетна единица, тя не е някаква истинска форма на пари, с която страните си търгуват уж една спрямо друга и спрямо нейния курс е вързан на местната ти национална валута. Примерно, ако не греша българския лев е бил някъде 1,3 лева за такава рубла. Също времено, в зависимост от, от расъла, от това, което се е търгувало, като това всъщност в последствие се променя във времето, те се индексират, но може би към горе-долу този конкретен период или може би към началото на 70-те, но все още в относително ранния етап на комунизма е имало състояние, при които българския лев се е търгувал горе-долу или поне се е разчитал горе-долу по курс едно към едно спрямо долара. Което звучи изключително интересно. Също, да. Много по-реалистичен курс и самите комунистически функционери доста по-късно го признават, е бил някъде по-скоро около 4-5 лева за долар. Въпросът е, че ако четем изказвания на Тодор Живко вече през 90-те години, той самия дори признава, че тогава економиката ще бъде в тотален колапс при подобен курс. Това Във всеки случай, тук имаме няколко нива на економическа форма на търговия и изобщо на ценообразуване, които са фундаментално економически сгрешени от призмата на теорията. Реално ние, както ще видим и на практиката. Да не говорим пък, че тази фикция с тази преводна рубла, по която страните са търгували една спрямо друга, на практика е водила до големи затруднения в самата търговия, защото това е много негъвкав начин ти да търгуваш с някой. И това отново е нещо, което самите комунистически функционери признават в един момент, че начина, структурирането на целият този съюз за економическа взаимопомощ, нали, което е цялото име на СИВ, функционално е водил до много-много големи затруднения. сега след като дарохме някаква, може би, макрорамка, макар че това е термин, който се използва за друго по принцип, но мисля, че горе-долу хората могат да се ориентират мисля, как се е на... тогава да. и, и, как са се а, формирали цените. А, също само да довърша за цените. Фундаментално, ако нямаш реални цени, ти си напълно сляп в една економика. Защото ти не знаеш какво да произведеш, не знаеш какво се търси, не знаеш от колко има нужда. Това, между другото, както се сещаме, води и до пословичните дефицити на много стоки по времето на комунизма. Говоря особено и за а, крайни потребителски стоки. Да. Различни видове техника, знаем прекрасно за автомобилите, а, други неща, включително и хранителни стоки, също не са били а, често срещани. Даже да между кажем... другото, тук има и интересната история, и заячете, за това, че а, доколкото а, храненето е структурирано, всичките заведения от а, там, веригата за обществено хранене, а, ако не греша, са следвали утвърдения рецептурник на, мисля, че. Не знам дали Балкан турист го издава, но има утвърден рецептурни, в който. Сега не помня на изуст колко рецепти са фигурирали, но те са един вид утвърдените, които могат да се готвят. Примерно, ако отидеш в ресторант, знаеш, че това са ти рецептите, които можеш да имаш. Също, реално вече и Балкан. ресторант ли Еми да, ти имаш утвърден набор от неща, които можеш да готвиш. Те са малко или много в тази да. той е рецептурник. Uh -huh. Въпросът е, че а, дори и по описание от това време, при наличностите, които е имало, реално на повечето места, като разбира се, той е имало и привилегировани ресторанти, така да ги наречем, които са получавали по-специални продоволствия, Но на повечето места миното така или иначе е било доста известно и Изключително скъп. Ама това е точно заради недостига на а, продукти, с които всъщност да се сготви едно по-обширно меню. Тоест, имаме с стоки, знаем, че това може да направим от тях. И това е всичко, приятели. Не очаквайте филе миньон. Аби това е всичко, приятели. Сега филе миньон не се сещам дали точно фигурираше. А, може и да фигурира. Въпросът е, че в общия случай, а, вероятно, хората не са можели да го намерят извън някои ресторанци, за които. Можем да спекулираме, че са имали и по-ограничен достъп на клиентела по тези години. Най-вероятно е а... точно така. Въпросът а, е, че <към> в централно планиране и липса на цени, буквално структурно, една економика не може да просъществува твърде дълъг период от време. И, и ние това... Малко или много го виждаме. Сега, ако искаш да се върнем на периода от. Само като... имам един въпрос по, по тази да. фигура. Ако са имали това правилно ценообразуване да. и малко по-широк спектър на пазарите, възможно ли е това да реши основните проблеми? Видала, вместо... че вече говорим за друга система. <laughs> <laughs> Защо? Вече не става. Ами, реално. Основата на, на комунизма ти е централното планиране. Имаш държавата, която планира всичко по отношение на економиката в едно общество. Ако ти оставиш свободни цени, говоря масово, то в някои аспекти вероятно е имало и свободни цени на някои неща, защото те много често се опитват а, да разрешат един недъг, като вкарат а, малко капиталистически подход, uh -huh. впрочем. Между другото, Югославия е да? била а, доста окей в а, това отношение. Говоря, окей, а, разбира се, тя също а, економически не е цъфнала и вързала, но, но спрямо всички останали комунистически страни. А ние знаем, че тя а, още от а, някъде началото на 50-те години, когато Радива да Сталин малко. Сталин Тито, да. всъщност а, ги отдалечава от а, а, Съветския съюз, но а, те, те, те са една от страните, които всъщност така, може би, най-много опитват да, да внасят а, такива подходи. А, а, те са имали свобода да пътуват, също, което е било много голям не факт. Невиждано за доста достаналите, да, да, живеещи да. в а, това рамките е... на комунистически режим. Точно. Но. <къх> примерно, между другото, това вече не е точно свързано с а, а, свободните цени, но а, за да се... А, контрират дефицитите на точно хранителни продукти. На някои хора са отпускани, не на някои хора, сега аз не знам тая програма към кого е била отворена, но отпускани са примерно общински парцели до големите градове, в които ти в свободното си време да кажем да си направиш някакво малко свое стопанство, да си гледаш някои зеленчуци, да имаш примерно някакви животни. Сега тук говоря по памет, Okay, и да. а, може това да е не абсолютно академично точно, но някъде към 70-те години в такъв тип стопанства, хозяйства, и това е думата на руски. Но, да, добре. А, в такъв тип стопанства в съюз се е произвеждало, ако не греша, някъде между, може би, 20 и -20 нещо процента от цялото месо, а, което изглежда втрещяващо, обаче да. това ни показва всъщност в немалка степен неефективността на, на този модел на създаване на економика. Но отново на твоя конкретен въпрос. Ако оставиш свободни цени, ти реално трябва да оставиш и свободно предприемачество. Защото Ама тогава Иначе имаш, имаш супер странен смесен модел, който нали, ние можем да спекулираме вече какви недъзи има. Сега, разбира се, някой може да каже, ето в Южна Корея има държавни компании, пък те всъщност нали, правят добри пари, продават продукти, които са световно популярни. Тук въпросът обаче е, че те оперират на капиталистически принцип. Също, да, no. за Китай се секи, A... между другото, по, по същата причина. Да, no. там също има доста видове форми на смесване на da. някакви опити за комунистически а, условия на организация и а, създаване на компаниите и свободни цени. Само че до голяма степен тук все пак говорим за на капитализъм. Но в условията на комунизъм, както е бил преди 90-та година в България, това нещо е невъзможно. И точно тук идва всъщност за мен един от фундаменталните и изключително важни структурни недъзи на комунизма, който дори и теоретично, а както знаем прекрасно и на практика, го обрича на това той просто да не може да просъществува като строй. И затова да е не просто за мен абсолютно неморален, а да е просто една антиутопия, която. Освен економическите катастрофи, естествено, в общия случай има и много други е, тежки негативни измерения. Абсолютно. И упорочаване упоръчав, на една камара хора, изоставане изоставяне интелектуално, материално и всяко друго. Но... Сега, ако искаш да си поговорим за, за фалитите един по един. Само, е, по, понеже този. Е, Хващаш ме а, в много интересен режим, защото ми казваш неща, които аз дори не съм си дал сметка за тях. А, уточнихме цените, уточнихме факта, че всичко е затворено. Последен въпрос имам. Кой и как определя какво ще правят всички останали за всеки друг? Тоест, какво ще се произвежда? Да. Как става то номер, че някой казва на всичките държави какво трябва да правят и те изпълняват? Сега говорим на ниво държава или на ниво СИВ? Говорим на ниво държави. Най Ясно е, че големия брат да, но, е съюз. Но, но, но въпросът е вътре в рамките на една държава или, и, на или в, като стоколомен? Като стоколомен между всичките. Как го решават този казус? Как някой решава, че днеска ще го говеда до Едикаресия, пък те ще ми върнат кокошки или... На в това? рамките на СИВ се <съкължат> отдават различни э, економически звена. Опита е бил това да се случва възоснова на конкурентните предимства, които една страна е имала. Сега за България, ние знаем, че през а, различните епохи сме произвеждали, да кажем, а, електрокари, мотокари крайловеч. Знаем, че особено през 80-те години към края, ние сме били нещо като един от производствените центрове за компютърна техника. Да. А, също така, знаем, че ние а, нали, в а, Втората половина някъде на комунизма, след 70-та година, ориентироващо, вече има и едно пренасочване към а, тежката промишленост. А как се случва това, когато ти знаеш в рамките на СИФ какво се произвежда и от кой, страните отделно? сключват договори за покупки една от друга. Ага. Понякога тия договори не са се изпълнявали изобщо, т.е. имало е договор на хартия. И тук, точно в, а, през 50-те години, в, във втората им половина особено, а, Тодор Живков самия се оплаква от това, че ние сключваме договори и примерно а, и, и, правим завод да произвеждаме нещо, обаче контрагентите ни всъщност нищо не поръчват. И той почва да казва: Еми, ние как да правим търговия, като те <същ> не, купуват. не купуват? Но в общи линии по такъв начин се е движил експорта, като особено, между другото, именно през този ранен период, всъщност, управляващите в България приемат това въпросната преводна рубла, разчетната единица, по която се случва търговията, която е различна от рублата, която хората използват за някакви плащания, затова казах, тя е просто някакъв, някаква счетоводна единица, не е нещо, което същински се е плащало, а, да приемат курс, който всъщност не е много изгоден за България. Според, Тъй, мен, според мен причината те да се съгласят на този курс обаче е, че вече към този момент те имат много сериозни економически проблеми, които в края на деня довеждат до, дали, до първия фалит, но довеждат до това чисто политически в България комунистическата партия, българска комунистическа партия, да прави абсолютно всичко, което а, Москва нареди като а, решение. Същевременно, причина... между другото, за мотокарите и тези електрокари, да кажем, има... по принцип в външно-търговските отношения на Народна република България има изключително много интересни моменти. Има вече, за щастие, и книги писани от Христо Христов, от Вили Лилков. Хората могат да ги видят, ще открият изключително невероятни истории. Но за... сега за тези електрокари ние сме изнасяли уши на световния пазар. Чувал опит, съм тази опити за обикновено за някаква форма на дъмпингови цени. И оказа се, че един от нашите големи купувачи е бил Япония. Супер. Очевидно обаче не защото сме много по-технологично напреднали от тях към този момент, ами мисля, че в за кратък период от време се случва така, че ако не се лъжа някои от металите, които се използват за направата на батерия а всъщност ние, ако също не се лъжа, батериите ги внасяме от Чехословакия и той там е имало пък и други проблеми, особено в началото, когато е тръгвало това производство, но когато все пак имаме производство, изнася, някой от металите е бил а, много скъп на световните пазари. Всъщност японците откриват, че им излиза по-ефтино да купуват електрокари и да ги рециклират, отколкото да си го купуват този метал а, на, на отворения пазар. Това е така, скандално. Че, така че ние сме а, подпомагали приемчиви японци, <laughs> изнасяйки им на дъмпингови цени. Прекрасно е а, това. Икон, икономическо решение в най-добрия случай. Исках да те попитам... Точно по тази линия, освен очевидно, че ние се хвалим какво сме правили и какво не сме правили, най-трагичното най е, че от а, преди а, между Първа и Втора световна война, поне по статистика съм гледал, че се борим 10-та економическа сила в Европа. По стари архивни кадри съм гледал а, колко ни е бил нашия брутен вътрешен продукт, прямо всички останали. Uh, и тогава с Норвегия сме се конкурирали в рамките на 4-5 парични единици. Uh, а, ако средният брутен вътрешен продукт е бил 1000, при Вътре тях да е бил 1000. Да 6. брутен вътрешен продукт на глава от населението. Но... Добре, но този, точно този, това ме изненада нали, от 10-та економика в Европа и очевидно хора знаеш, че какво правят. Имаме Байтошо, който повтаря първи клас. После го гонят от гимназия, после изведнъж отива да работи като а, в някаква печатница да изучава леене на букви в свободното си време е Келнер, и накрая този човек става глава на една държава, която има, е имала достатъчно сериозен капацитет и ни докарва да, до прословуците ни фалици, но за тях ще се говорим в следващия епизод. Задръжте. Пожелавам ви да ги проследите, защото това няма да го чуете друга ден а и все пак не всеки ден а, може да говорим с економисти. Само а, <към> има много интересен момент, че ако говорим зависи в кой интервал от време точно хващаме а, България, но когато България се насочва към това да е а, така силно економически обвързана с Германия, Интересното е, че начина по който се е правила търговията с Германия е чисто економически като механизъм, същия, който в последствие се прилага и с Советския съюз, особено в ранните години. И той се нарича клиринг. Клирингова търговия. Какво се случва там? Ти нямаш просто това да кажеш както в момента. Има търсене в България за телевизори. Някоя компания, примерно, сключва договор с производителите, почва да купува телевизори, да ги внася и да ги продава тук, нали, с идеята за печалба. По време на клиринг ти имаш договорени <coughs> квоти или някакви обеми от неща. Съответно имаш договорени така условия на внос и износ. Тоест, примерно, Германия ти казва, а, ние ще купуваме толкова Тютюн за толкова Райхсмарки. Добре. Примерно. А, доколкото ми е известно, те тук отново не са използвали най оптималния за нас курс а, на Райхсмарката. Свикнали сме вече с това, може Въпросът били. е, че има и, и друг набор от стоки. Uh -huh. И той се случва в рамките на някакъв обем, примерно, измислям си в момента, но да кажем 10 000 Райхсмарки. Окей. Okay и сега, ние, както казах, ние не можем да имаме българска компания, която свободно да отиде и примерно да започне да внася Мерцедеси или нещо такова, каквото има нужда тук, както функционира една пазарна економика. А при клиринга, всъщност, българската страна има възможността да внася за същата сума. Като германската страна вече определя какво и как ще изнесе. Примерно, от това е отново хипотетичен пример, да. но а България може да каже, искаме да екипираме своите военновъздушни сили. И нали, продайте ни Месер Шмити, еди колко си. Обаче Германия може да каже, ми няма ви продадем Месер Шмити, защото в момента, първо, те може би са ни по-нужни на нас. Второ, а, чисто политически, може да не ни е изгодно да ви го продадем. Нали, може да избирате от някакви други стоки, да кажем. Нали, така, много просто, така функционира. Клиринговата търговия. Между другото, мисля, че преди година или две излезе а, изключително добра книга, която хората могат да си купят, за да разберат повече за този модел на търговски взаимоотношения. А, авторът е, ако не се лъжа, Вера Атанасова. Надявам се да не бъркам името и а, да, да не ми се разсърди. Но със сигурност книгата е изключително добра за хората, които искат да разберат точно какъв е модела на стокообмен. Който се е случвал някъде вече от, мисля, че втората половина на 30-те нататък с Германия и след това в началото на или, търговските ни взаимоотношения с съюз, вече като Народна република България. Сега, доколкото знам, то е малко по сложно защото известна част от архивите, ако не и голяма част от архивите са. И няма. А, да, или заличени, или. А, и се постарали от нещо, но и нямаме. А, така че, между другото, наистина книгата е много добър начин човек да, да схване за какво и да рече.